Дубал 2. Днеска съм с Недев. Да видим какво ще стане, пък Ахмед спинка. Спинка Ахмед, ние ще ловим шарани. Ще пробвам. Да, ай. Хайде. Еми, на метод сме. Няма как. Това ще бъде днеска. Да видим. Я, спешно. Ето е. Финичка. Не фишмилова. За пореден път ще опитам да оборя мита за фишмиловите храни. Трети, четвърти, не знам кой е, ама е малко по-красив. Успяхме да го извадим. Ще видим колко ще извадим до края. Това е моят микс. Вида Wild Carp с 2 мм фишмилови пелетки. Нищо по-сложно. Това е от днешния риболов на язовир Писанец. Подготовка за... Исках да проверя за състезанието. Има прекрасни риби. Риби по 5-6 кг. Ето те се виждат. Това е улова. Надявам се и другата седмица състезанието да стане супер. Успех на всички. Последните секунди на риболова Пешо влезе в играта и му удари един красив, един голубав красавец. Да, вот Пешо. Апи ли? Апи. Само виж Италика така се сгънала. А кепа няма да си вземеш? Не? Не. Да гърди? Абсолютно. Е, това трябва да се заснеме. Дай подложи му кеп. Не. А ти си с контра. Как си го довлаче! Как си го довлаче! Розов рингарс, а? Тос рингарс. Да го върна направо, брат. Само аз не мога да хващам с рингарс. Да. Ивана състезание. Така.